Story Studio представя. Светът е пред разрушение. Спасението е в забравена легенда. От дълбините на историята изплува знакът на българина. Древен пергамент крие тайната. В наши дни се разгаря битка за свещената реликва. Кой се страхува от истината? Защо крие тайната от хората? Но идва любовта и моралът побеждава догмата. Една история е за спасение. Знакът на българина. Вие идвате и си отивате, Франк. А ние, освен България, нямаме нищо друго. Битката за достоинството на един народ.